Хубаво е да нямаш време. Тогава то е най-ценно. И когато имаш най-малко, живееш най-много. Радваш се, че има кой да ти яде от времето и да ти го взима. Защото това го прави най-пълно. Времето не чака никой. Но и никой не иска да чака времето. Той идва без да пита дали сега му е времето и колкото по-бързо минава, толкова по-хубаво е било. Сега с онлайн магазина A1BG и мобилното приложение Моят A1 използваш времето в своя полза за важните за теб неща. Време за повече –